прекршо ме, не другава она, зашто на моите партита имало всичко по-малко, освен само Теди Александров, като всички знаят и очакват. Саше пусна, искам това, ето вчера се изкефи много в Руси, като бяхме. Изпяхте много парче, което много ме изкефи и мисля, че и хората го усетиха. Да, то е доста създадено преди да се родя аз. Но, обаче, има едни парчета, които остават златните хитове на България. А ние сме българи, готини хора, емоционални хора, мисля, че ще го изпеем заедно. Няма аналог, така че... Давай!